48 декара площ се ремонтират в морската градина на Варна, като по-голямата част от дейностите е насочена в историческото ядро на парка. Към ремонтите се включват разрушените от свличания стълби към крайбрежната алея, възстановяването на Алпинеума и мостът на въздишките, където се предвижда изцяло нов мост по проект, направен по копие със съществуващият от архивни снимки, розариума, зоната от пантеона към алеята, изграждане на велоалея, успоредна на булевард Княз Борис I. Знаят ли обаче варненци какви точно ремонти се извършват в парка и достатъчни ли са те? Потърсихме мнението им в морската градина. Често ли сте в морската градина? Да. Знаете ли в детайли какви ремонти се случват тук? Не. А какво смятате, че е най-належащо да се ремонтира според вас, тъй като всеки ден сте тук, казвате? Не всеки ден. Не знам, може би градинките, зелените, древните площи. Като недостатъци какво виждате? Може би няма достатъчно, не знам, пейки, такива кътчета за деца, люлки, парзалки. Знаете ли в детайли какви ремонти предстоят и се осъществяват? Къде в морската? Точно за морската ни. А какво смятате, че е най-належащо според вас? Да оправят малко алеите, тук пейките, така да подновят. Кой е най-големия недостатък, това, което забелязвате вие? То добре е така някак. Малко да осветлението тук вечерта да оправят, долу по алеята, където се движат най-много хора. Ремонтът е за близо 2,5 милиона лева. Част от пешеходните алеи в морската градина във Варна са затворени. 8 зони ще се реновират, като сред тях се включва и макетът на Черно море в близост до аквариума, който ще се възстанови в оригиналния му вид, като е предвидена и нова дренажна система. Припомняме, че там при листопад се запушват съществуващи отводнителни канали. Предвиденият гаранционен срок за всички конструкции в морската градина на Варна е 10 години, а за настилките 4.